Таен метод за допълнителни доходи, който 20-годишните крият от теб. През миналата година всеки четвърти клиент, който е взел ипотечен кредит за покупка на имот, е бил под 30 годишен. Ето един бърз пример как при сегашните трендове на пазара можеш да правиш пари. Ако взимаш 3000 лева чисто, плащаш около 1000 лева за наем и спестяваш 10% от останалото, или 200 лева, в края на годината имаш 2400 лева в банката. Ако купиш имот за 130 000 евро и плащаш ипотечен кредит с същите 1000 лева на месец, след една година ще си платил 12 000 лева, от които 5800 по имота. А той при сегашните темпове на пазара вече ще струва с около 10% повече. Или ще си създал около 13 000 евро плюс 5800 лева в активи за себе си. Това е около 29 000 лева повече, отколкото ако просто спестяваш 10%. Ако искаш да изградиш финансовото си портфолио чрез сделки с имоти, запази си час за безплатна консултация с нас. Линкът ще откриеш в профила ни.